И продължаваме нататък с следващия метод, последния от групата на качествените. Пак да кажа, не последния по принцип, а последния, който не ще разгледаме, защото ние няма да разглеждаме всички съществуващи методи, само най-основните. И този метод се нарича фокус-групова дискусия. Сега, започвайки с задълбочиното интервю, при което, както казахме, ние правим определен брой дълбочини интервюта, но така стандартната продължителност е между час и половина и два часа, стои въпроса, добре, не можем ли вместо да направим 10 отделни интервюта, всяко, което е между час и половина и 2 часа, т.е. между 15 и 20 часа общо, не можем ли тези 10 човека да ги съберем на едно място и да направим едно общо интервю с всички тях. Така, вместо да правим между 15 и 20 часа, ще направим между час и половина и 2. И отговорът е да, възможно е, само че това все още не означава, че е фокус-групова дискусия. Нали, ако ние съберем няколко човека на едно място и направим едно общо интервю с всички тях, това е просто групово интервю. Не е фокус-групова дискусия. За да стане фокус-групова дискусия, това, което трябва да се случи, е, че трябва да се получи някаква динамика вътре в групата. Т.е. да се получат някакви взаимоотношения вътре в групата и да не е едностранно насочено от случая се нарича модератор, не интервюер, да не е комуникацията от модератор към респонденти и обратно, а да има комуникация и между самите респонденти. Сега, какво печелим от това? Какво печелим от факта, че ние ще дадем възможност, освен ние да питаме те да отговарят, ще дадем възможност и те самите да си говорят помежду си, да обсъждат помежду си. Това, което печелим, е на взаимната индукция на мнение. Тоест, в ситуацията на дълбочина интервю, в ситуацията, когато имаме разговор лице в лице, ние пак може да имаме така взаимна индукция на мнение. Тоест, може нещо, което интервюера каже, да породи някакви асоциации, нали, да насочи разговора на респондента в определена посока. Може обратното нещо, което респондента каже, да породи някаква асоциация в интервюера и той да повод на тази асоциация да зададе някакъв допълнителен въпрос, уточняваш, конкретизираш, допълваш и така нататък. Това е взаимна индукция на мнение между двама човека само. Много по-голяма взаимна индукция на мнение се получава, когато групата е по-голяма. Тоест може някой от групата да каже нещо и това да породи различни асоциации в различни други членове на групата, които те самите като ги споделят, а това да породи други асоциации и така нататък. Тоест, тук се получава един синергичен ефект, тоест сумата от мненията, които ще да получим от фокус-груповата дискусия, ще да бъде по-голям от сумата на мненията на същия брой дълбочини интервюта. Тоест, ако ние направим 10 дълбочини интервюта, ще получим мнения, съответно, ако направим една фокус-групова дискусия с същите 10 човека, на теория ще получим повече мнение. Именно заради това, че може да се получат такива взаимни инициирани на мнения, асоциации, които се пораждат в главите на различните хора и съответно за същото време, със същите хора, ние ще получим по-богато разнообразие на мнения. Ще може да разгледаме проблема по-голяма дълбочина и повече детайли, отколкото иначе бихме направили при съответно при дълбочините интервюта. Така че не е просто механично събиране на едни хора заедно, за да спестим време, а имаме това допълнително предимство, че ние всъщност очакваме да получим по-голям ефект, отколкото ако правим по-отделно дълбочинно интервю с всеки от тях.
Сега, по тази причина, когато говорим за фокус-груповата дискусия, има неща, които са много сходни с дълбочинните интервюта. Тоест, част от нещата, които казахме при дълбочинните интервюта, те са същите при фокус-груповата дискусия, но тук при фокус-груповата дискусия има допълнителни неща, които трябва да съблюдаваме. Най-напред гайд. Тук няма абсолютно никаква разлика спрямо дълбочинните интервюта. Тоест, много в гайда трябва да имаме няколко основни теми и съответните подтеми, или ако го кажем по друг начин, няколко основни въпроса и съответните подвъпроси. Отново сравнително малък брой 5 до 7 съответно теми или въпроси. И също така, отново реда, в който ги задаваме, няма по значение, важно да покрием всичко. И също така, важно да покрием всичко без значение точно в какъв ред го правим. Сега, от тук нататък отиваме пак на рекрутирането на респондентите. Както казах, всичко, което държи за дълбочинните интервюта, държи тук, но тук има допълнителни неща. Първо, тук не може да правим сатурация, защото ние трябва да поканим едни хора едновременно, така че не може да видим кога ще започнат да се повтарят мненията. И обикновено, когато се прави фокус-групова дискусия, броя на участниците варира от 8 до 12. Това е най-честата практика. Има с 8, 10, 12, зависи там как ги изберем. Сега, това е първото важно нещо. Второто важно нещо, отново търсим максимално разнообразие. Отново търсим максимално разнообразие, така че да получим максимално много различни гледни точки към проблема, който изследваме. Сега, това е, до тук е сходно с това, което говорим за дълбочинните интервюта. Новото какво е? Тук има две ограничения. Две ограничения, които трябва много да така стихно да следим. Значи не бива в тази фокус група да включваме хора, които са в йерархични позиции един спрямо друг. И също така не бива в тази фокус група да включваме хора, които са в конкурентни позиции един спрямо друг. Защото и двете блокират на практика дискусията. Когато на една маса сложите началник и неговите подчинени, автоматично в подчинените се задейства социалната желателност. Само на секундата. И те започват да говорят само това, което знаят, че началник иска да чува. Всичко, което смятат, че началника не иска да чува или ако го чуваш, ще му стане неприятно, ще се ядоси и се разсърди, те не го казват. Така че това е абсолютно правилно. Хората, които са около масата, трябва да са равнопоставени помежду си. В никакъв случай не трябва да има йерархия между тях. Защото йерархията веднага отиде в социалната желателност, а това веднага блокира дискусията или ако не я блокира, я изкривява. Изключително много. Второто правило за конкурентите също блокира дискусията. Ние сме имали един такъв случай при едно изследване. Аз тогава не съм мастик, не съм модератор в фокус-група дискусия. Един колега беше модератор и изследването беше по повод на предварителна оценка на въздействието за газопровода на Набуко, който на Набуко така и не се състоя, но тогава щеше да се състои уж и правихме предварителна оценка на въздействието. И една от целевите групи бяха арендаторите, през чието земи, т.е. не са техни земи, преземите, които те обработват, щеше да имат работа, което щеше да създаде съответни трудности на обработка на земята. И фокус група са арендатори, при което колегата каза, нищо не се случи, защото те се дебнаха като катараци. Всеки иска да научи тайните на конкуренцията, никой не иска да сподели своите тайни. И беше едно неловко мълчание през цялото време, отговаряха едносрично и на практика дискусията беше блокирана. Така че тук също това трябва да се спазва. Не бива да като респонденти да бъдат хора, които са в конкурентни позиции помежду си. Така че равнопоставени на едно и също иерархично ниво, но без конкурентни отношения помежду си.
Така, по-нататък продължителността. Отново, тук като време, в общи линии една фокус групова дискусия се движи в същия интервал между час и половина и два часа. Това е обичайната продължителност на фокус груповите дискусии. Няма разлика на практика спрямо дълбочината интервюта. Сега, правилата за работа на модератора. Отново ще повторим на правилата за работа на интервюера. Отново ще ги разделим на две групи. Това, което трябва да прави и това, което в никакъв случай не бива да прави. Значи, това, което казахме за интервюера е първо, че трябва да разчупи ледовете. Това задължително при фокус групова дискусия се прави. Започва се с едно разчупване на ледовете, за да може хората да се разговорят или да спрат да отговарят едносрично или с по една дума и с по едно изречение. Второто, което казахме, че трябва да прави е да си следи гайда, за да не пропусне нещо. Това тук също е валидно. И третото, което казахме, че трябва да прави, което е в някакъв смисъл комбинация от първите две, когато по някоя тема има блокаж, да се опита да премине към друга тема, после се опита деликатно да се върне към нея и така нататък. А като тук вече има нюанси, свързани с това, че вече не е разговор лице в лице, ами е с група. Тук, когато казваме, че трябва да се покрият всички теми от гайда, това, което е важно, че всеки член, всеки респондент трябва да вземе отношение по всяка тема. Тоест не бива да се допуска едни хора да говорят по една тема, а други по друга. По всички теми трябва всички да се изкажат. Така че, когато си следи съответно дали е покрит, всички теми са покрити, едновременно с това трябва да следи дали всички са покрили всички теми. Всички респонденти са покрили всички теми. Това е първо. И второ, когато говорим за това, че може да настъпи блокаж по някоя тема, този блокаж може да е пълен, т.е. може всички респонденти да блокират и да не искат и тогава просто трябва да премине към друга тема, а може да е частичен, може някой от респондентите да блокират и да не искат да отговарят по тази тема, тогава, разбира се, се преминава към следващия респондент и по-късно се връща отново към този, който е блокирал. Така че отново трябва да се следи всички да покриват всичко, но деликатно се, нали, не се правят неловки паузи, не се правят такива категорични твърди опити човека да се накара да говори, а просто меко се преминава нататък, после се връщаме и така. Така че тук работата на модератора вече следи, но в една двумерна координатна система. Така че хем да покрие всички теми, хем всички хора по всяка тема. И трябва да внимава, нали, да не пропусне тема и да не пропусне някой човек по някоя тема. Така че това е нещото, което трябва да прави. Сега, в тази връзка, когато говорим какво трябва да прави, тук трябва да кажем, че има и нещо, то пак е свързано с предходното, нали, когато говорим за блокажите и за това, че всички трябва да покрият всичко. Трябва да умее да разпознава и да умее да реагира на двете крайни групи респонденти. Има една група респонденти, които винаги са тихи, мълчаливи, стоят, мълчат си, не се обаждат и тези хора, модератора, съзнателно трябва да ги провокира. Трябва непрекъснато да им задава въпроси, непрекъснато да им да се обръща към тях, непрекъснато да ги моли да отговарят на въпроса и така нататък. Не бива да има пасивни участници, не бива такива, които седят и гледат отстрани какво се случва на масата. Но има и обратната противоположност, другите, които са аз това го знам, аз искам да го кажа, ама сега така. Нали, тези, които винаги бързат първи пред всички да кажат, нали, да наложат своето мнение, те пък трябва деликатно да се удържат. Нали, пак не трябва да е грубо, не трябва да бъде само тебе ли ще слушаме, нали,
но пак трябва да бъде, да, разбрахме ви, чухме вашето мнение, нека сега някой друг да каже и неговото мнение и така, така че да може тези хора малко или много да бъдат удържани, нали, да не пресират със своето поведение, да не пресират останалите членове на тази фокус група. Така, това беше първата част. Какво трябва да прави модератора? Сега втората част е какво не трябва да прави модератора. Първите две неща ги повтаряме от дълбочиното интервю. Първо, не трябва да тласка дискусията в определена посока. Значи, нас не интересува мнението на хората такова каквото е, не такова каквото ни се иска да бъде. Това е основно правило. Така че изслушваме и се намесваме само за да върнем разговора в към първоначалните теми, ако той тръгне много настрани. Намесваме се само за да си покрием всички теми и за да гарантираме, че всеки човек се е изказал по всяка тема. Нали? Но не се намесваме, за да тласкаме разговора в една или друга посока, каквато на нас би ни се искало. Така че това е първото, което не бива да се прави. Второто, разбира се, което не бива да се прави, е да се дава оценка. Пак казваме, нас не интересува мнението на хората такова каквото е, без значение дали ние смятаме, че това, което те казват, е правилно или грешно, или че е добро или лошо, то е такова каквото е. И ние такова трябва да го регистрираме, а нашата ценностна оценка тук няма никакво място. Сега, но тук има продължение. Освен, че модератора не трябва да дава оценка на това, което чува, не трябва да казва кое е глупо, кое е лошо, кое е глупо, кое е умно, кое е добро, кое е лошо и така нататък. Модератора тук стриктно трябва да следи и респондентите да не го правят. Тоест, освен, че той не бива да казва това, което вие казвате не е правилно, нали? Той не бива да позволява респондентите един на друг да го казват. Не бива да позволява един респондент да казва, бе, това дето ти го казваш е грешно или това дето ти го казваш е лошо. Така че, освен, че самия той не трябва да дава оценка на чутото, той не бива да позволява респондентите да дават едни на други оценка за това, което се говори. Което, разбира се, не е лесна работа, нали? Защото все пак са много хора, различни хора, но това е нещо, което трябва да се стреми максимално да го постигне, когато се модерира такава фокус група. Така, регистриране на първичните данни. Сега, тук е задължителен видеозапис. Абсолютно задължителен видеозапис. Разбира се и аудио. То видеото си върви с аудио. Когато се рекрутират респонденти, те се предупреждават, че ще има видеозапис и всеки, който откаже, просто довиждане и до там. И се търси негов заместник. Така че това е общо правило на направенето на фокус група, т.е. на регистриране на данните. Винаги се прави видеозапис. Сега не знам дали сте били участници в фокус група, дали би се налагало по някакъв повод да участвате в фокус група. Не знам дали сте били поръчители на фокус група. Аз съм бил и двете. В по-млади години съм бил участник, после съм бил и поръчител. В смисъл, не точно аз да съм бил поръчител, но аз съм бил част от екипа, който е поръчвал фокус групи. Това, което е, че тези фокус групи, те се правят в специални помещения. Първото нещо, което е, че трябва да бъде кръгла маса. Кръгла, нали, не е задължително да е идеален кръг, може да е елипса, може да е правоъгълник, но важното нещо е, че респондентите стоят лице в лице. Тоест нямаме като класна стая с чинове, всеки да гледа в гърба на предходния, всички се гледат лице в лице, за да може да има комуникация. Това е първо. Второ, задължително има поне това, което аз съм присъствал, задължително има поне два микрофона, които висят от тавана, за да може от всички части на масата да се записва добре, т.е. независимо от този, който говори къде седнал на масата, неговия глас да се запише. Задължително има поне една камера в ъгъла, понякога слагат и две камери в двата ъгъла. И другото, което е специфично на тези помещения, на тези зали, които са за фокус групи, те с тази кръгла маса малко приличат на конферентни зали,
Но другото, което е специфично, че винаги в тези зали, ако някога ви се случи от тук нататък да бъдете, обърнете внимание, едната стена е огледало. Само че това огледало е като в американските криминални филми, то е огледало само в едната посока. От гледна точка на хората, които са около масата, е огледало, но всъщност от другата страна огледалото има една тъмна стаичка, в която могат да стоят някакви хора и да наблюдават дискусията в реално време. Тоест възложителя или негови представители може да наблюдава дискусията в реално време и разбира се може чрез, да кажем, микрофон в ухото на, т.е. слушалка в ухото на модератора да се намесва в фокус груповата дискусия. Това обикновено възложителите избягват да го правят, защото, както вече говорихме и както те първо ще го видите, отново тук става въпрос за качествен метод, който изисква висока квалификация на изследователя, т.е. обикновено, когато се прави фокус групова дискусия, модератор е много по-квалифициран от възложителя, така че не е никак добра идея някой, който не разбира какво се случва, да се меси в работата на някой, който това му е професия. Но понякога има смисъл наистина да се намесва и то е ако случайно се попадне на нещо, което е неочаквано, което ние предварително не сме го предвидили и изникне в процеса на разговор. Тоест може да стане такава ситуация, не че става често, но може да стане, в която възложителят казва: а, това е много интересно, аз това не го бях мислил, но тук има потенциал, я задълбай в тая посока. Нали? И тогава модератора, като го чуе това нещо в ухото си, да може да продължи разговора в някаква посока, която не е част от гайда, нали? Не е мислено предварително, но на момента възложителя решава, че това е перспективно и би си струвало да се задълбае в тази посока. Така че това е по отношение на регистрацията. Сега, защо се прави видеозапис? Ами защото тук е важно да се регистрира не само вербалната комуникация, а да се регистрира и невербалната комуникация. Нали, ние, когато говорихме в предната тема за дълбочинното интервю, казахме, че когато се транскрибира дълбочинното интервю, се транскрибира заедно с интонация, заедно с паузи и така нататък. Сега, възможно е, но не е част от, нали, не е обичайна практика и не е задължително да се регистрира, е да се регистрира езика на тялото при едно дълбочинно интервю. Тоест, може да има ситуация, в която човек с думи казва едно, тялото му казва обратното и това нещо би могъл интервюера да го регистрира, но няма такива строги изисквания да го прави, още повече, че е доста трудно. Още повече, ако е аудиозапис, нали, ако е аудиозапис, той няма как да спре записа или да каже: бе, ето тук, аз го попитах, пък той каза да, но всъщност тялото му каза не. Така че на практика е възможно, но не се използва толкова често това, когато се транскрибират дълбочинни интервюта, да се вкарва допълнителна информация за езика на тялото. Докато при фокус групите именно с тази цел се прави видеозапис. Т.е. следи се и какво човека казва с устата си, но се следи и какво човека казва с тялото си. Така че се следи и вербалната, и невербалната комуникация. Което, разбира се, усложнява след това транскрибирането, защото трябва да се транскрибира текста с всички тези неща, които вече говорихме при дълбочините. Тонации, паузи, логически ударения и така нататък. Но също така трябва да се регистрира и поведението. Реално езика на тялото какво казва. И всъщност тук транскрипциите на едни фокус групи много приличат на театрални сценарии. В театралния сценарий, знаете, чели сте, предполагам, такива сценарии, в които освен репликите на актьорите, има така наречените ремарки, които пише какво е поведението. Не само какво трябва да каже актьора,
а и какво трябва да направи, т.е. какво трябва да каже актьора, а и какво трябва да направи актьора. Тук е подобно в тази разлика, че вече е казано и вече е направено. Т.е. не се записва какво трябва в бъдеще някой да каже и някой да направи, а се записва какво някой е казал, но се записва и какво някой е направил. Така че да може анализа да бъде съответно по-пълен по отношение на това, което ние сме регистрирали като първични данни от фокус групата. И разбира се, анализа. Анализа тук на практика повтаряме нещата, които казахме при дълбочините интервюта. Тоест от една страна търсим разнообразие, като разчитаме, че на фокус групата, поне на теория, би ни осигурила по-голямо разнообразие на мненията, отколкото същия брой дълбочини интервюта. Така че търсим максимално широкото ветрило, пълната картина, но от друга страна, ако нещо се повтаря устойчиво и всички са съгласни, до голяма част са съгласни с него, също трябва да отбележим, че има и такова нещо, което е общо споделено и устойчиво за всички членове на тази фокус групова дискусия, без, разбира се, това да ни дава основание да твърдим, че някакви проценти. Примерно, ако 8 от 10 участници се съгласят с нещо, това не означава, че 80% от хората или 80% от българите мислят по този начин. Или това няма как да го кажем, но е важно да стане ясно, че това нещо е, така да се каже, устойчиво общо споделено, пък после с някакво количество изследване ще видим дали общото споделено е 75% или 95%. Самото измерване ще го оставим на другия метод, на количествения метод. Така, и остава, между другото, преди да преминем към силни и слаби страни, то така е, че се появи в цената, но все пак да го кажа. Тук при фокус груповата дискусия, нали, когато сме на точката рекрутиране на респонденти, принципно по някакъв начин хората, които участват в тази фокус група, се обезщетяват. Едното е по посока на това, че те не стоят на празна маса. Обикновено се слагат някакви сладки, соленки, безалкохолни, минерална вода и така нататък. И другото, което е, че те получават някакви скромни суми за участието си в тези фокус групови дискусии. Аз, когато съм ходил, вярно е, че това е било преди повече от 10 години, даваха по 20 лева, примерно, на участник. Но не е задължително да е парично. Понякога ги обезщетяват с нещо друго. Примерно бутилка вино или, да кажем, някакви сувенири и така нататък. Но принципно нещо, което не е много скъпо, разбира се. Тук не е идеята някой да стане богат от това, че участва в фокус група. Просто така символично да се обезщети за това, че е отделил 2 часа от живота си и за това, че е позволил да бъде сниман, примерно, с видео през тези 2 часа от живота си. Няма такава практика по отношение на дълбочините интервюта. Кажем, на дълбочините интервюта, ако интервюто се проведе на някакво обществено място, да кажем кафене, нали, пият кафе, може интервюера да плати кафето и на респондента. Нали? Но това са такива съвсем дребни неща, но няма така практика да се обезщетяват респондентите при дълбочините интервюта, докато при фокус груповата дискусия има такава практика. Разбира се, пак казвам, става въпрос за дребни суми, които няма да повлияят толкова много върху бюджета на изследването. И сега, разбира се, стигаме до познатата таблица. Силни страни, слаби страни, цена и съответно приложение. Сега, тук абсолютно всичко е както беше при дълбочините интервюта. На практика няма никаква разлика. Силните страни са същите, слабите страни са същите, цената е същата, като много често се предпочитат фокус груповите дискусии, именно заради това, че те са дори по-евтини от дълбочините интервюта. Защото при тях и времето се скъсява. Тоест няма нужда от голям екип, няма нужда от много пари,
съответно, но и за разлика от дълбочините интервюта, където пише, че основният ресурс е времето, тук дори това отпада, защото времето е доста кратко. Така че, когато отидам на частта приложения в областта на публичната администрация, също масово използвам метод в изследвания в сферата на публичната администрация и по-специално в оценките на въздействие. Сега, тук казах, че масово използван метод е дълбочинното интервю, казах, че масово използван метод е фокус групата дискусия. Всъщност, това дали ще изберем дълбочинни интервюта или фокус групови дискусии, до голяма степен зависи от целевите групи и зависи от тези две ограничения за фокус груповите дискусии, които казахме, че не бива да има хора в иерархична позиция един спрямо друг и не бива да има хора в конкурентна позиция един спрямо друг. Това всъщност ни ограничава фокус груповата дискусия и за тези целеви групи, за които тези условия не могат да бъдат изпълнени, предпочитаме дълбочинни интервю. За тези целеви групи, за които тези условия могат да бъдат изпълнени, предпочитаме съответно фокус групова дискусия. Много така характерен пример. Значи, аз съм участвал в няколко изследвания, където сме изследвали ученици, но покрай учениците обикновено, нали, учениците ги обхващаме с някаква анкета, т.е. количествен метод. Но освен това търсим мнението и на учителите, мнението и на директорите на училища. Всъщност няма никакъв проблем вие да направите фокус група с учители. Още повече фокус група с учители от различни училища, които не се познават помежду си, никакъв проблем. Значи те нито са иерархично разположени един спрямо друг, нито са конкурентно разположени, така че вие винаги може да намерите 10 или 12 учители от 10-12 различни училища и да направите фокус група. Никакъв проблем. Но, примерно, не е подходящ този метод за директори. Защото все пак директорите са конкуренти. Или те се борят за прием, за ученици, а пък, знаете, финансирането върви с ученика. Колкото повече ученици, толкова по-големи бюджети има съответното училище. Така че те са конкурентни по отношение на привличане на ученици и свързаното с това привличане на финансиране. И за това може да се каже, че те са наистина конкуренти помежду си. Така че не е добра идея да се прави, примерно, фокус група с директори на училище. И в такъв случай, когато имаме такава целева група директори на училище, за тях е по-подходящо да направим дълбочинни интервюта. Така че това дали ще изберем фокус група в дискусия или дълбочинно интервю, зависи от това. Ако може да осигурим изпълнение на ограниченията за фокус груповата дискусия, няма никакъв проблем да я направим и тя се предпочита, защото е по-евтина. Ако обаче не можем да осигурим тези условия, ми тогава ще си направим съответния брой дълбочинни интервюта. Не е проблем. Малко по-скъпо е, защото повече време, нали? Ние трябва да платим интервю, нали, на модератора, ние ще му платим повече, отколкото на един интервюер за дълбочинно интервю, но в никой случай няма да му платим 10 пъти повече, колкото един, все едно да че е направил 10 интервюта. Така че, когато ние направим 10 интервюта и трябва да заплатим всяко интервю по-отделно, макар и да цената на едно интервю да е по-малко, отколкото цената на една фокус група, то като умножим по 10 си става по-голяма сума. Така че и времето е повече, и парите са повече, но не винаги е възможно да правим фокус група. Когато не можем, ще направим дълбочинни интервюта. Така че именно по тази причина, причината, че са бързи и евтини методи, се предпочитат и двата, и дълбочинните, и фокус групите, масово, когато се правят оценки на въздействие, изобщо когато се правят изследвания в публичната администрация, се прилагат тези два метода, като избора между тях зависи от целевата група. Някои целеви групи позволяват фокус групи, други целеви групи не позволяват, тогава правим дълбочинни интервюта. С което приключваме и този метод, фокус груповата дискусия, с което приключваме изобщо и тези 4 качествени методи, за които исках да ви разкажа, които са най-основни и най-често прилагани. Въпроси и по фокус груповата дискусия, и по качествените методи.